няколко седмици едно 10-годишно българче придоби огромна популярност в света на тениса. Теодор Давидов впечатли с видео, в което играе на дубики ръцете си по забележителен начин. Той сменя ръката и праща форхенди ту с лявата, ту с дясната, а това прикова вниманието на специалисти от ранга на Брад Гилбър и Пон Макъми. През последните няколко седмици едно 10-годишно българче придоби огромна популярност в света на тениса. Теодор Давидов впечатли с видео, в което играе редувайки ръцете си по забележителен начин. Той праща форхенди ту с лявата, ту с дясната ръка, а това прикова вниманието на специалисти от ранга на Брад Гилбърт и Пол Макнами. Не се опитвам да съм известен, просто искам да стана професионален тенисист. Изобщо не ми пука за популярността. Само усилените тренировки и пълната концентрация ще ми помогнат да стигна до професионалния тенис. Започнах да играя с двете ръце, защото баща ми искаше да види дали мога да играя така. Разбрахме, че мога да играя добре и решихме да продължим по този начин. През първата година ми беше много трудно на моменти и исках да се откажа. Но продължих напред и ето ми. Българин е роден на 26 август 2010 година в София, но семейството му се мести в Колорадо, когато той е само на година и половина. Тело, както го наричат всички, стъпва на корта, когато е на 3. На 4,5 вече тренира по два пъти дневно, а треньор е баща му, Карин. От ранна детска възраст започва да печели турнири за деца. Освен тениса, практикува редица други спортове. Хранителният му режим също е строго организиран, а момчето е вегетарианец като родителите си. Вече се занимава и с йога. За семейството тя е нещо повече от тренировка. Това е начин на живот. От сега тенис специалисти като Брад Гилбърт и Пол Макнами са повече от впечатлени. Изключително коментира Андрей Агаси, докато Макнами написа в Твитър. Винаги съм мислял, че това е следващото развитие в тениса. Да имаш два кралски форхенда. Представете си да играете срещу форхенда на Рафа от двете страни. 10-годишният талант иска един ден да бъде сред елита на световния тенис, защитавайки името на България. Талантливият Тео Давидов да използващ бекхенд, неговият баща Калоян и неговата майка Елена са мои гости. Здравейте, прекрасно семейство, много се радвам да ви видя. Как сте? Благодаря, добре сте. Извинявайте, обърках името ви Калин Давидов, съжалявам. Тео, добре дошъл, добре дошли на всички ви, как си? Тази сутрин вече успя ли да играеш тенис? Още не. Следобед ще играеш. Знам, че понякога тренираш два пъти по 8 часа, по 10 часа на ден, така ли е? Повечето пъти тренирам 6 часа. 6 часа. На ден. И да. Трудно ли е? Или вече е лесно за теб? Вече съм сигнал, но пак е приятно да трябва всяка практика да имаш много добър, да се стараеш най-много. Видяхте с щангите, колко килограма дигна? С штангата. Еми, по принцип, дигам към 35 кила на експертна. А ти колко тежиш самия ти? Аз съм към 33 кила. Почти колко твоето тегло вдигаш. Изключително дете, сигурно сте много годи като родители, защото все пак той се състава